работи за... Който? Айде, бе, толкова ще ви снимаме. Направо ще отпълня прежавам, така след Абе, ела да виж, подпирам там. Някаква вратика може да е свършила. Айде, бе, толкова много истина. Добре, виж, ще го вземем. Прибирай, ще го прибирай. Ама сега се е тук, какъв са дупи сега там. Сега ще го прикам. Не гледай, гледай какви истории. Тя с такива пръстъценява се. Искам чакай по една пържола, Антон де. Дай да ги ударим. Ей, Седи малко по-насам. Бъде седня, там края, ако се забелязва моето место. Добре, айде бе. Ма, вие си го гледате, ама аз искам да го гледам от началото. Стига за брой да голям вагабонт. За една секунда само си. Чакай, нека да я правим компания, докато се наредиш тук. Те я правим такива собствени истории. Добре, айде. Тя ще постави после тук тези работи. Тя с много готино настроение. Много се обикаря нещо. Нека да я правим той. Моля се, за цял ден го е нямало днеска, Вили. Цял ден го е нямало, върна се в 4:30 и аз отидах до Пловдив чука и се срещна с Хаджи Иванов. Долу 40 минути говори. Той сърди, защо мен ме е нямало като се върна. Какво на хаос? Дай по една чешка. Айде, зайче, да ми се по една чешка. Откъде? Зайче на муска. Гледай, сега колко съм готен. Откъде го измък това нещо? Страшно, ама не можа, те ги изяде, чукали. Кой е? Татко ме, айде ме. Откъде чаша? Ево тук, не, по-добре от парчето да не си, по една чешка си поркаме. Татко ли бе, татко? Това ми харесва. Стана 12 часа. Глаш се сега. Аз кога съм? Аз съм тропа с тон. Вече те софа переят на това беше работа. Тя върти сега, бе. Какво? Ме върти, бе. Тя кой взе от кога върти? Ами аз не я знам. Вижте дали паузата работи. Щем бай. Ти го... Тодорчо! О, губри! Скеш, ги парчали. Дай чиния за майка си! Ето, че не е там. Ето е там. Добре. Един хубав човек се завърна. Дълги пренежда. Време не остава се обръща. По-тихо. Аз ли? Ето е. Ето ти, че не. Съседното. Рамбо! Рамбо! Какво е? Едно и крайто ми се разправи. Как да му видиш, като вече идва на Бургас? С нощи и бах на малата на скара. На Царевица. Как може да бъде? Не, от един месец. Сега идва да се пътна за действие. Същите телефони са. 4,70. Има го записано. Не, нов телефон, бе. Нов е, значи няма да намеря. Що ме нов? Как бе, в инфот... Инфот не го знам, инфот телефона. Сега ще го запиша. Тони, оттуда как мога да стигнем до нашото бунгалово? Питай го за... Аз си отивам да ти кажа. Сними, нито ми Аман! Чакай, влезеш. Не, това не се чува, това не се чува. Не снима ли? Това спонтер го знаем ли? Изкарай малко хляб. Боби! Алек, ти си му заместника. Къде? Хляб и зрелища. Това е! Никакви жени вече и никакви такива истории не разбрати. Много глупости наговори, майка му тара. Много глупости наговори. Не трябва да говорим така. Жените винаги. Жените урат сяден, но накрая не се винаги търсят. Става така сега. Много сме ангажименти. Знаеш от кога? Миналата година... Не говорим за това, бе. Това се взема. Не са две различни. Моля се, бе, Толи. Чакай, бе. Дай ми по едно. Изтървам важни моменти. Знаеш колко крива. Всичките Това е неща, за които девойките. джинс, това е единственото дете, което ще го уважавам, поне да семея живота гери. Зайче, аз се обърна тебе. Много ми се хубаво. На такъв разказ. На такъв огън става скарата. Ние като бяхме на това, не снимали по същия начин, ще направим една така скара. Може да отидем, може да отидем само 4 километра. Браво. Значи направо сега. Точно така, ще използваш. Не дей сега, вече знам. Аз съм Каленка. И студентка.
Злобен си към тази касета и бил майка. Пее да изпълни с глупост. Виж как е направил. На жените по едно ще ще нежното е за жените. Марко, дръжа. Спри ме, притеснявам се, бе. Стопка трябва да бъде търговски вид. Мастре, аре! Касетка заради Валентин, бе. Добре, сега ще наредим от пържолка. Тези защо не сте там? Говори ли, дали можете? Достанка, кое? Превеждай се. Скрит, само скрита спирай. Щом се усети да спирай. Само мене, скрито. Тая част е много важна. Валя! Стоп! Стоп, бе! Танцуе! Само двата ми зъба големи имате, как се ти зъба. Аз ще откъда? Чам се къс! Колкото не сте? Събери това, Пършоли ли той трябва ли да? Бе, стан. Чому е веднага? Стоп! Гепа ли го скоро? Взимаш една глава чест. Ванко, пари сама. Стоп. Бъде. Позирате. Стоп. Черен пер може да сложиш малко. Месото предварително са прави саламура. Са в саламура месото. Това да е Бургас сега или Винаги трябва да подарява. Подарък му да не е подарък с пари. Подарък е подарък с пари. Стига, горе, матко. О, идиоти, мата. Аз ще изуми. Бягай си едно по дробата. Айде, ало, види. Ванко, моля се, спирате ли случай, вървите ли си? Вашата пира от работа. Вършите върши малко. Ванко, дори си малко за върши. Колко хало е, не знам. Ти ми се намешен. Дай на Ванко. Дай на нас. Пане, къде ме Бога познаки? Вете го, я да ме бавам тебе ланга. Кой е? Вземай. Да, скоро. Стига, бе. Какво да видиш? Какво да правим? Вечеринки? Кой се брака? Че как няма правим? И те цигари си? Ще го гони сам. Много ужас. За влезем в нашата разлика ги везат се. Обозинците как? Ви са... Занимава с глупост. Отива там банки ще му обираш. Бе, влизаш направо, ще оставиш всичко и... Баревойте беше, Да. Аз и така ще дам. Аз тази тъжак си прави, така ще дам. Вижте, хубава работа, аз... Добре. Аз не мога да видя. Дей го са. И паче, Нищо не прави, бе. Какво прави? Вчера този го пара на бърза ръка. чакай, двамата мъже ли са? Мъже са... Хомосексуалист е. Те са. Бистра е, бе. При тях е смърт. Е, бистра. Нека да си ходят.
Живеете се, ходят. Стигай с това каткане! Камера иначе. И бюрата да види. Иначе стоп камера. На сянката, бъдете умни. Това ме загорка. Лекна. Така, лекна. Видя ли че? Пушите ви. Ай, ще ви се пее два поруна каваци, пе тука. Сексуални истории. Маймуне. Айде. Чакайте. Вземайте сопата и челика, да не вас кия такива мървушини за губи. Отидаха към морето. Роси, какво казва сега? Тя кажи къде за квартала дам. Не е верно, не е верно. Тя се подпали квартала и тя когато танцувала с Ванко, ти Ай, за кой ще пали квартала, бе? я награбваш. Ванко на земята. Аз на данцинга. И хаздай На данцинга. дъртите мъже, дето обикалят. Кой са дърти мъжа? Кой е дърт мъж? Тук има ли дърти мъжа? Къде? Искам такава бе. Кой искаш? Вземи се едно месе. Не можеш да не си искаш. Това са пържол. Както Такова. кажеш нещо да ибане, това няма да говориш нищо. Това за ония дето беше, нали, той бил дета видях, това било, няма да прикажеш това, но прикути парите си. Няма да кажеш. Само на фокуса вземам записане. На фокус, ти ли? Дожда на винаги храбър народ мъченик. Браво, бе! Добре. Сега той, Бобито каза една хубава приказка и изтървах да го запише. Каза, аз съм ерменец, обаче не мога да взема думата от тебе. Те от мъчета, бе. Мъчето ти влияе страшно много. Страшно ти влияе мъчето. Почвам си мразен. Нямаш ли бе, идиот? Ще ги да убия. От сега да имам тук. Нямаш там мъче. Всички сте досадни, майче. Ладно са ли дили по твоите? Виж колко позволите. Знаš da nisam brod. Патка си, не е прека матка. Сега бе! Чакай! Опригаш. Стоп камера! Няма слабо. Нищо няма. Какво е? Къде? Новата банда с древни жени, записвали българа. Единственото гениално дете. Полина, родено от благороден баща и свирепа жена. Стоп камера! Децата къде са, бе? Вижда сме и пипилянка. Децата къде са? Децата къде са, кажи, бе? Бе, къде са децата, те ви питам? Не ги знам. Децата къде са? Куба не знаеш. Защо не да... Отгоре е руска, отгоре българска. Вижте, Не казват вън. стоп камера! Отивайте вътре, жените казаха сега, ще се намерят начин сами да се обичат, сами да живеят. И мъжете сами ще живеят. Поли! Децата отидаха при САЩ четвърника. Много си нахален. Виж какво, знам ги твоето номера, първо да се влечеш. Трябваше по двама да спят.
Аз мисля, че легнах при мъжа ми, защото нашите легла са дветажни. И викам, къде ще се кача? Аз съм пияна, викам, ще падна отгоре-долу. И легнах долу при него, въобще той леглото част, аз не сетих никакъв стъд. И сутринта да ми чувам всичките, че ми била стъдър, викам, въобще не съм усетила по едно време, даже ми беше едно такова вече. Я ми ще помните там навънка, извинявай, моето момиче, че се притеснява тук и не може да се намери добри плани. Стига, де! Ето тук ми чакай. Аз се видях, че мина сега на тази Може да ви разхожда, един пасианс. Сега, Други ден, не отиде. Я съм едно отиде. Аз съм превираш. Вижка, аз по принцип за мен няма проблеми. Жена ми и тъп са на училището. По училище няма да учат, бе. Как бе, трети? Там вътре, бе. Слагай да моята седмица, не в колата, тук, бе. В колчето. Препикайте. Стига, бе, капачка. Като Гари Купър ще направи, виж. За колчето, в нашето колче. Ще направи като Кърт Дъгълс, ако виж. Звезда. Две мелани женки от Мадагаскар. Мадагаскар жена, ако има, човек трябва да е... Няма да му записва. Аз си в Ливио страшни филипинки. Я! Ще правя... Така се да много. Той ще изкара... Тук ще му излезе всичко без пари. Види, Ратя, прошение. И се срещаме на Канарските острови. Става ли? Да, Канария бях. Канария имах едно страшно пъти там и отидах специално в Канария. Горе, латвия. Тя ме следва в моя път по всички европейски столици. В Стокхолм, като отидахме, я я попитай какво пъти ме посрещна. С едно вълбо. Записвай и бил майка. Нищо, ще те изгоря с камерата, да знаеш. Покрай тая кирлива касета ще ти изгори и камерата. Скивай. Много лево. Давал му я. Не го закачай, моля се, не. Взима го, нали? Взима го, да не му отпиеш ти цяла магята. Моля се, те са благородни животни, те знаеш. Един път един е, друг път друг. Така трябва да бъде в живота. Прибра го да еба, арменчето ти да еба. Прибра го, нали? Двойката и Ама се разхождат те без мъже, са много страстни. На кадър. Дикси, лодка! Мене има ли? То беше го наказал? Беше го наказал? Бе. Тост направи 5, сега има 3. Втори път 3 има. Добре, Ипаче. Ще да дам се! Днеска едно ще уиски, ще кажа до вечера, да знаеш. Направо едно ще уиски. Обаче. Двамата изкараме пушки. Да. Така играеш. Страшно развитие. Не знаете ли се, Да се изкараш. За първи път виждам такова аз. Бяло с... Това е чувство. Чакай се, сега ще идем такова. Не гърки. Иди да правим. Брат ми се връща. Стига! Не направим това е коварен пик. Готвим е той. Преди себе се връща от Нигерия командировка. И вика, София като бях сега да го посрещам. Страшно, нали? Така, вика, съм притеснен и баба ми са майките. Готов съм да съм убил. Що е? Той приказва от друге. 10 дена сме командировка. Последния ден. Хващам, вика, нашия представител, води, вика, две курви. Негови хора. Сега, курви нямате то след. Ево ви,
Кажи бе, дочко, що си тук? Къде са уния маймуни? Само поленчето ти е Гледай. Тук гледам. Тук гледам. Виж коста става, бе. Виж коста. Айде, аз работа там. Те уния с глупости. Две жени горе-долу се страхуват. Една от друга. Всички жени са глупави. Няма значение дали имат интелектуален вид, дали носят очила или не. Всички жени са глупави. Как се писваш, бе, идиот? Тега ме престани ти по много специален начин да писваш. Майка стара. Тега е стоп камера. Абе, скивай, доди моя късмет. Абе, толкова време чаках и ми доди късмета. Абе, това е живота, бе. В живота винаги има красиви моменти. Красивите моменти са тогава, когато видиш нещо красиво. Снимай! Снимай! Ти ли снимате? Не, Той наляво, наляво, Тони. Наляво. Знам какви са условията, въобще... Всяко някой ако смаже. Аз го питам, а те бяха поставил за мен, да ти не знаят какво става. Чакай, ще махне. Почне тебе да те заеде в леглото. Може да почне свири по ротара, бе, и бил майката, значи. Стига, запитваш ги пак и дядо. Няма е само фокус, само фокус на Теле. Но не сме достатъчно на ниво, да можеш да си имаш, примерно. Понеделник, много скучен ден, тъжен. Трябва да си смени па жена. Да може да те амбицира за седмица. Вторник, трябва да си спокойна жена. Нежна, лирична жена, която ще гледа с един тъмно-виолетов поглед. Стига бе! Няма как, че аз съм казал, че пак ще дадат много нареждам. Пак го мадариш, да? Може да го взема? Не, аз ще си тръгвам. Абе, тръгва! Стани! Снимай! Събори го! Цели, обърни се го, събори! Цели! Събори го! Обърни се! Ау, страшно! Събори го, Тели! Аре, бе, събори го, бе! Пъни го сега, това е веришката и не мога да Ай, пъни го, бе! Всичкай се, той иска да играйки. Той те обича! Той иска да играйки. Той те обикне, бе! Опитнете, бе! Абе, събори го да вземете, бе! И страшни снимки направи, да знаеш, страшни снимки стана! Страшни снимки стана! Страшни! Пъни го! Обърни се! Тели, обърни се, а така! Прибори се с теб! Тели, прибори се! Гай ще бе! Страшни снимки стана! Абе, свали ти гащите, бе! Абе, ти на баща си се бето, бе! Като виж нещо по-зло, ти ти пас гащите! Ще му играеш чамар, когато не те слуша. А така, поведе го, а така. А така, събори го всяко. А така. Да знаеш, това е гениална камера стана. Безплатен фон няма да гледате. По една кинта или най-малко по... Ричкай се, да не се полисне. Поли на къде? Върви там. Ванко! Слабе! Полина, траката. Ще го отреш по носа. По носа да не та хваща.
Шит, няма. Тери, новата кръпка да стави. Обърни се към него, бе. Обърни се. Не така с гръб. Обърни се с лице. Хвалете се бабата. Ай, към него се обърни се, Боригове. Така ще го хване. Да среща. Аде. Хвани го е така. Така го хвани. Той да опитна че, бе. Как да се изправиш, го хванеш. Ще го хванеш така да се изправиш. Вижте тебе, той обърни ли се и ти се обръщаш и го хванеш. Аз се обръщаш назад. Айде, стане да мяташ че. Слушай, бе. Няма къп! Айде! Има ли или няма? Юнаци! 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 Юнаци ни трябва! Юнаци! Това видеокамера ли? А? Аде, вагабонто, я ти видя тук, рани това, онова. Кюпека, що не го се борна на земята, бе? Какъв човек си, бе? На картите. По-хубаво е. Аре, чао! Чао! И Руян. Руян. Айде на кафе, бе, Войчо. Отиваме от другата програма. Отивайте. 400. Ма сме заключили тук, да знаеш. Дайте ключа тогава. Взимам мотовила. Ма ти не идваш ли? Те да го оставя тук, имам 4 мацата, 16 годишни метър. Най-после. Един приятел да се върне и да предложи. Най-после. Къде са мацата обаче, бе? Сега ще дойде. Сега ти къде веднага почне да види къде са маците. Аз ще ги покажа после. Аз ще го правя цялата работа. После ще ги покажем. Само не искам да го търсиш тук, не искам да го търсиш. Не бе, те ще дойдат да измият 20 часа никакво търсене. Ние измихме, защо не казахте по-рано? Грешка. Айде. Така, кой какво ще пие, кой ще пие. Той страшно се изненада, като му припомни. Ако много прегад, мога да го кажа. Кой ще го казва, Животко? Че мога да продължа. Записвай. Няма да записваш Това го. не записвай. И кой викаш му се късмет изкара? Късмет изкара Тошка. Сериозно? Няма да се на въртелката сега и Те ето да не е лош, бе. Ти какво се... Тук ще ми изкараш приятелите, ще ми са хубави. Как бе, не е верно, бе, Тошко си е много добро момче, какво казвам? Нищо не А казвам. какво бях едно време? Не, сега според. Ще се ожева, виж. Женитбата ти е подействала много добре. Това е, виж. И кой иска да ти каже една жена? Знаеш как го Нещо гледам? лошо ли? Никога. Само хубави неща. Само хубави неща. Не, самия факт, че се сдружил с жена, Значи, за тях е нещо голяма живот ти е работа. свършен. Чакай, Ботве! Да. Знам. Ще играйте често и баба ми, кой? Мъжка дума, чекам. Мъжка дума.
Дупинцето... Ама той снема. Как бе, Муца дойде там, съблече се. Могли си вестниката снимат, бе. Аз му показах одеве. Ако има иска нещо хубаво да снима, Ама снема ли наистина сега? Да, и шум се чува. Снема. Много сте ни приятни. Момчета обядахте ли ви? Сладки. Да. 6:03. Много се да обядат. Престани, бе. Почва да говори. Лек ще те пуска греш, той го питал по нашето и вече ще е подавал. Ама да върти, цял. Ама ви много сериозно се подготвите. Гледам само касетите, как се Не, работа е сериозно. Татък има друго дел, детски пък. Мисия, детски кът. Не факт, че касетите, толкова много касетите. Пускай фаша нещо, От тази чукица там, новите българи, Каменчо. Бъде отбрати. Като Каменчо баща Чубан ли? Не е Чубан, казвам, вече агънца има. Викам всяка цървен, защото пуска едно агънца. Да. Викам, дайте карам до село, ще му даде ли агънца? Викам, просто. Готово казва имате. Сложите ли всички само порка, виж? Или ми се ще сложите игра? Не, скоро си порка, разбираш. Ами не знам къде си, бе. Ние до колко беше, до 7 часа някъде вечерта. Може да се оправим. Мини комбинация, вечер, мангала, тук деца, привет, тук комбинации, безброй. И едва не си 7. 8